Leer Bulgaarse zinnen. Leer Bulgaarse basiszinnen en woorden in het Nederlands en Bulgaars. Vloeiend spreken. Wil jij een gratis audioboek en e-book? Klik op de onderstaande link of klik op de i-knop bovenaan de video voor meer informatie. Laat in de comments weten hoe we onze video kunnen verbeteren of welke taal we als volgende moeten doen. Vergeet niet om te liken en te subscriben voor meer video's. С удоволствие! С удоволствие! Аз наистина обичам да танцувам. Аз наистина обичам да танцувам. Трябва да отменя оговорката. Трябва да отменя оговорката. Много е студено. Много е студено. Аз съм много надежден. Аз съм много надежден. Какво означава това? Какво означава това? Той е идеалист. Той е идеалист. Много те харесвам. Много те харесвам. Това не е нормално. Това не е нормално. Загубих си портмонето. Загубих си портмонето. Аз съм пълен с енергия. Аз съм пълен с енергия. Той е много зрял. Той е много зрял. Порязах се. Порязах се. Сервираш ли все още храна? Сервираш ли все още храна? Внимавайте. Внимавайте. Трябва да отида там до утре. Трябва да отида там до утре. Какви са имената им? Какви са имената им? Колата беше оправена. Колата беше оправена. Времето ни изтича. Времето ни изтича. Искам да отида до магазина. Искам да отида до магазина. Добре ли са всички? Добре ли са всички? Не се притеснявай. Не се притеснявай. Искаш ли нещо за ядене? Искаш ли нещо за ядене? Почесах се. Почесах се. Беше лична атака. Беше лична атака. Нека започнем. Нека започнем. Може ли? Може ли? Отдавна не сме се виждали. Отдавна не сме се виждали. Аз ядох твърде много. Аз ядох твърде много. Какъв е обменният курс? Какъв е обменният курс? Аз съм шокиран. Аз съм шокиран. Какво си учил? Какво си учил? Коя е тази улица? Коя е тази улица? В каква сфера работиш? В каква сфера работиш? Изтощен съм. Изтощен съм. Аз бях съкратен. Аз бях съкратен. Това е. Това е. Може ли да огъсиш? Може ли да огасиш? Студено ли е навън? Студено ли е навън? Имам проблем. Имам проблем. Защо каза това? Защо каза това? Аз вече ядох. Аз вече ядох. Готов ли си да ядеш сега? Готов ли си да ядеш сега? Какво искаш? Какво искаш? Той идва скоро. Той идва скоро. Искам да се свържа с нашето посолство. Искам да се свържа с нашето посолство. Тя е непопулярна. Тя е непопулярна много си мил много си мил какво има за обяд какво има за обяд той се оттегли той се оттегли книгата е върху масата книгата е върху масата мое е мое е малко повече от две години малко повече от две години искам да отида на разходка искам да отида на разходка неговият поглед може да бъде много интензивен неговият поглед може да бъде много интензивен след 10 дни след 10 дни ще пристигне скоро. Ще пристигне скоро. Аз нямам време точно сега. Аз нямам време точно сега. Заето ли е това място? Заето ли е това място? Това е справедливо. Това е справедливо. Какво искаш за закуска? Какво искаш за закуска? Качеството беше лошо. Качеството беше лошо. Аз не пуша. Аз не пуша. Ще ме отведеш ли у дома? Ще ме отведеш ли у дома? Имам работа на пълно работно време. Имам работа на пълно работно време. Учих политика. Учих политика. Правя стаж. Правя стаж. Стаята беше тиха. Стаята беше тиха. Кой ден от седмицата е? Кой ден от седмицата е? Той е креативен. Той е креативен. Ще се обадя по-късно. Ще се обадя по-късно. Забравих паролата. Забравих паролата. Чувствай се като от дома си. Чувствай се като от дома си. Играеш ли баскетбол? Играеш ли баскетбол? Имам нужда от теб. Имам нужда от теб. Аз ще платя билетите. Аз ще платя билетите. Той е прав. Той е прав. Това твоята книга ли е? Това твоята книга ли е? Аз съм много любопитен. Аз съм много любопитен. Харесва ми да тичам. Харесва ми да тичам. Не съм съгласен. Не съм съгласен. В кой университет си? В кой университет си? Може ли да те почерпя? Може ли да те почерпя? Време е за тръгване. Време е за тръгване. Влакът закъснява. Влакът закъснява. Трябва да се преоблека. Трябва да се преоблека. Тук слизам. Тук слизам. Утре е вторник. Утре е вторник. Влюбен съм. Влюбен съм. Колко искаш да платиш? Колко искаш да платиш? Изкарали шофьорски изпит? Изкарали шофьорски изпит? Колко си висок? Колко си висок? Мразя футбола. Мразя футбола. Той преподава в. Той преподава в. Ние всички сме победители. Ние всички сме победители. Това беше разумно решение. Това беше разумно решение. За кого работите? За кого работите? Как върви работата? Как върви работата? Къде си? Къде си? Не е много или не е много? Не е много или не е много? Ще говорим скоро. Ще говорим скоро. Имам нужда от твоето разрешение. Имам нужда от твоето разрешение. Следобед. Следобед. Откъде пътуваш? Откъде пътуваш? След 10 години. След 10 години. На работа ли си утре? На работа ли си утре? Трябва да тръгвам. Трябва да тръгвам. Играхме в футбол. Играхме в футбол. По кое време ще се срещнем? По кое време ще се срещнем? Не се тревожи за това. Не се тревожи за това. Искаш ли бира? Искаш ли бира? Изглеждаш страхотно. Изглеждаш страхотно. Имаш ли някакви домашни любимци? Имаш ли някакви домашни любимци? Това е далеч от тук. Това е далеч от тук. Колко е далеч? Колко е далеч? Аз съм съдружник в адвокатска кантора. Аз съм съдружник в адвокатска кантора. За колко дни? За колко дни? Къде си ходил на училище? Къде си ходил на училище? От къде сте? От сте? Аз не мисля така. Аз не мисля така. Можеш ли да плуваш? Можеш ли да плуваш? Можете ли да ми преведете това? Можете ли да ми преведете това? Те ще се върнат скоро. Те ще се върнат скоро. Трябва да уча. Трябва да уча. Тя е в опасност. Тя е в опасност. Аз говоря френски. Аз говоря френски. Денят не е много хубав. Денят не е много хубав. Трябват ми салфетки. Трябват ми салфетки. След 10 минути. След 10 минути. Не е далеч от тук. Не е далеч от тук. Имам нужда от твоята подкрепа. Имам нужда от твоята подкрепа. Щях да дойда. Щях да дойда. Имаме две момчета. Имаме две момчета. Тази вечер. Тази вечер. Тя е толкова приятелски настроена. Тя е толкова приятелски настроена. Сутринта. Сутринта. Разбирате ли ме? Разбирате ли ме? Пътят е два часа с кола. Пътят е два часа с кола. След два месеца. След два месеца. Имам нужда от час. Имам нужда от час. Поръсни. Поръсни. Какво става? Какво става? Да отидем в трапезарията. Да отидем в трапезарията. Дрехите й са много модерни. Дрехите й са много модерни. Къде са твоите деца? Къде са твоите деца? Уча се да свиря на пияно. Уча се да свиря на пияно. Рекламата е непочтена. Рекламата е непочтена. Иска ми се да имах. Иска ми се да имах. Ходили сме в един и същ университет. Ходили сме в един и същ университет. Аз уча медицина. Аз уча медицина. Искам да си купя нещо. Искам да си купя нещо. Отказвам. Отказвам. Аз говоря два езика аз говоря два езика. Колкото се може повече. Колкото се може повече. Какво работи баща ти? Какво работи баща ти? Гледах го как се случва. Гледах го как се случва. По кое време се събуди? По кое време се събуди? На колко години сте? На колко години сте? Моята молба беше отхвърлена. Моята моба беше отхвърлена. Наистина съжалявам. Наистина съжалявам. Това е гаджето ми. Това е гаджето ми. Синът му. Синът му. Щасли съм. Щасли съм. Искам да се обадя по телефона. Искам да се обадя по телефона. Болен съм. Болен съм. Той харесва ли училището? Той харесва ли училището? Какво има в чантата? Какво има в чантата? Това достатъчно ли е? Това достатъчно ли е? Това изглежда страхотно. Това изглежда страхотно. Той не изглежда като медицинска сестра. Той не изглежда като медицинска сестра. Прогнозата е за дъжд. Прогнозата е за дъжд. Чули това. Чули това. Искам да ям нещо. Искам да ям нещо. Разчиствам си стаята. Разчиствам си стаята. В кой университет учиш? В кой университет учиш? Ще си помисля. Ще си помисля. Кой е това? Кой е това? Ето номерът на моята резервация. Ето номерът на моята резервация. Колко бихте искал? Колко бихте искал? Той се нуждае от нови дрехи той се нуждае от нови дрехи. Трябва ми малко помощ. Трябва ми малко помощ. Какво да облека? Какво да облека? Бях много заед. Бях много заед. Аз не съм го докосвал. Аз не съм го докосвал. Съжалявам за закъснението. Съжалявам за закъснението. Преди 5 минути. Преди 5 минути. Имаш ли деца? Имаш ли деца? Тя е много енергична. Тя е много енергична. Той се обърна. Той се обърна. Исках да живея в чужбина. Исках да живея в чужбина. Имам много неща за вършене. Имам много неща за вършене. Как се произнася тази дума? Как се произнася тази дума? Аз не я харесвам. Аз не я харесвам. Работил съм там в продължение на 5 години. Работил съм там в продължение на 5 години. Няколко месеца. Няколко месеца. Това изглежда странно. Това изглежда странно. Разбира се. Разбира се. Не си струва. Не си струва. Аз ще те заведа до автобусната спирка. Аз ще те заведа до автобусната спирка. Е е офис продажби. Е е офис продажби. Той има хубава кола. Той има хубава кола. Днес на работа ли си? Днес на работа ли си? Какво прави вчера? Какво прави вчера? Твърде много стрес. Твърде много стрес. Това е лудост. Това е лудост. Аз се интересувам от езици. Аз се интересувам от езици. Нямам избор. Нямам избор. Искаш ли нещо за пиене? Искаш ли нещо за пиене? Аз не съм турист. Аз не съм турист. Аз съм разсеян. Аз съм разсеян. Морето е доста спокойно. Морето е доста спокойно. И аз съм притеснен. И аз съм притеснен. Ще преминеш едни железопътни линии. Ще преминеш едни железопътни линии. Това беше извън контрол. Това беше извън контрол. Тя е измамница. Тя е измамница. Съгласен съм. Съгласен съм. Това сигурно е грешка. Това сигурно е грешка. Какъв е резултатът? Какъв е резултатът? Трябва ми кърпа. Трябва ми кърпа. Имам нужда от лекар. Имам нужда от лекар. В момента не работя. В момента не работя. Къде трябва да отидем? Къде трябва да отидем? Това е синът ми. Това е синът ми. Как се казва тя? Как се казва тя? Това е прекалено. Това е прекалено. Обещавам. Обещавам. Беше лесно. Беше лесно. Направихме добър старт. Направихме добър старт. Грешите. Грешите. Тя тръгва с мен утре. Тя тръгва с мен утре. Това е дъщеря ми. Това е дъщеря ми. Нямам нищо против. Нямам нищо против. Пътят пеша е доста дълъг. Пътят пеша е доста дълъг. Не бъди глупав. Не бъди глупав. Кога затваря кухнята? Кога затваря кухнята? Какви езици говориш? Какви езици говориш? Много съм мотивиран. Много съм мотивиран. Оставих го на масата. Оставих го на масата. Моля, побързай. Моля, побързай. Аз съм твърде уморен. Аз съм твърде уморен. Това е съпругата ми. Това е съпругата ми. Тя е хубава. Тя е хубава. Храната беше вкусна. Храната беше вкусна. Закъсняваме. Закъсняваме. Аз съм без работа. Аз съм без работа. Аз съм вдовица. Аз съм вдовица. Аз свиря в група. Аз свиря в група. Рисковано ли е? Рисковано ли е? Аз напълнях. Аз напълнях. Бъди тих. Бъди тих. Аз работя с компютри. Аз работя с компютри. Изглеждаш добре. Изглеждаш добре. Имате ли деца? Имате ли деца? Аз ще бъда там след 5 минути. Аз ще бъда там след 5 минути. Шегувам се. Шегувам се. В кой университет си учил? В кой университет си учил? Той го харесва много. Той го харесва много. Той е агресивен. Той е агресивен. Не съм свършил с яденето. Не съм свършил с Това е съпругът ми. Това е съпругът ми. Съмнявам се. Съмнявам се. Това беше опасно. Това беше опасно. За какво си мислиш? За какво си мислиш? Защо не отиваш? Защо не отиваш? Имаш прекрасна усмивка. Имаш прекрасна усмивка. Кажи истината. Кажи истината. Сега или по-късно. Сега или по-късно. Защо си тъжен? Защо си тъжен? Какво работиш? Какво работиш? Искам да найма кола. Искам да найма кола. Искаш ли още? Искаш ли още? Кой адрес търсиш? Кой адрес търсиш? Това е забавно. Това е забавно. Добра идея. Добра идея. Имаш ли някакви помощни кабели? Имаш ли някакви помощни кабели? Не мога да го направя сега. Не мога да го направя сега. Аз съм лекар. Аз съм лекар. Луд съм под теб. Луд съм по теб. Атмосферата бе наелектризираща. електризираща. Атмосферата бе наелектризираща. електризираща. Искам да платя сметката си. Искам да платя сметката си. Предишната седмица. Предишната седмица. Колко души? Колко души? На колко години е тя? На колко години е тя? Всеки го знае. Всеки го знае. Прати ми имейл. Прати ми имейл. Това е чудо. Това е чудо. Губиш ми времето. Губиш ми времето. Неговата работа е изключителна. Неговата работа е изключителна. Какъв цвят е тази кола? Какъв цвят е тази кола? Не бързайте! Не бързайте! Къде работиш? Къде работиш? Колко ти дължа? Колко ти дължа? Може ли да ми извикаш такси? Може ли да ми извикаш такси? Далече ли е? Далече ли е? За пръв път ли си тук? За пръв път ли си тук? До скоро. До скоро. Моля да свалиш обувките си. Моля да свалиш обувките си. Зависи от времето. Зависи от времето. В момента карам един курс. В момента карам един курс. Виждаш ли се с някого? Виждаш ли се с някого? Работи ли? Работи ли? Ще се омъжиш ли за мен? Ще се омъжиш ли за мен?